Ай, вещите завършия. Може да решаваме късто сбор сега, не? Повике, изпущане на енергия от едно тело. Джоче, айде, бе! Джоче, йо, не енергия, гяволи, се изпаднал те. Съта смърдея, що смърдиш преки цяла година, сега изпаднал те. Да. Пардеш. Сега лошо е. Еднъж ти даве, а после цял живот работи за него. Жена е, жена змия, що може друго да биде? Не, Джоче, с повеки букви. Е па две жени, нема друг излаз. Не. Деля. Деляр е мене така веднъж ме заеба и после тато ме виде с бело кесенце и ми каже: ако ще еднъж да видам съво, има в носа да ти го напико. И така виде работа. И аз да ти бех татко, два пъта ки се размислях дали да та правам тебе. Банка, банка, банка. Ай, по-живо, по-живо малце. Серка мафаки. Вид на паразит, кой се храни на сметка на тук организъм. Айде, айде, Джоче. Пак жена. Каква жена? Жени на сол да ти спагят. Сус повеки букви, айде бе ти. Епа майка ни. Ти да имше майка, да та сбер от пътот, да та школове, да та пуще малце, да ти даде акъл. Друг че ки изпаднеше. Джукело! Значи праше и то едноставно. Вита паразит, кой се храни на сметка на тук организъм. Политичар! Шо не бе ясно? Поли... Ама тук фалят две букви за политичар. Добре да они цяла държава изкрадя. Ето сега и вие две букви шо фалят. И ни ги чалнали, и ни ги открадя. Политичар. Ай, ай, бой са по-лесно, ай. Сбор со три букви служи за сушене на коса. Жена и край. Коските да ги ебу. Ти да сега погледнеш е тая твоята жена. Барам еднъж, а не пола град да гледа за тебе. ТХЦ. Шо е то ТХЦ? Аз от компютър не разбира. ТХЦ, трафика. От мен мозъкът се слуша, камо ли коста? Сбор с три букви служи за сушене на коса. Фен. Аз от такви будали повече не можем да се разправим. А добро, ти шо си напнал толкова с то кръста сбор? Шо има там паметно да видиш? Джоко, една работа ти кажем. По-добро е да се сретнем на вая страна обещнико, дек шо има кръстосбор, него ли в средната, дек шо има некролози и посмъртници. Аз матуран два пъта не лагам да бидам.